чакам и да страдам. Тази роля в сериала аз не съм си я избрала. Всички реплики са стари и лъжите по сценарий. Вече наизуст научих да играя, не приключих. Само не на мене тия, иде ми да те убия. Писна ми се, аз да губя, да ти вярва вече е друга. Само не на мене тия, мислиш се за най-добрия. Бях и лъгана и чужда, айде вече няма нужда. Dalarsam obların içine öyle bodoslama yatarsın tabii. Ben